Добре. Но, така, здравейте отново. Радвам се, че днес сме заедно в това специално пространство, посветено на пролетното равноденствие. Е, да знаете, че това е едно от най-силните за тези, които сме били преди заедно, за тези, нали, които сме сега за първи път заедно. Това е едно от най-силните и символични времена в годината. Изключително много ви благодаря, че отделихте това време да се присъедините към тази среща, това време за себе си, за своето вътрешно обновяване и за осъзнателно влизане в нов енергиен цикъл. А, Преди да започнем по същество, нека си позволим няколко мига за настройка. Аз потърквам ръце, за да засиля енергията, особено своята енергия, защото нали, все пак ще водя практика. А, Нека сега да си позволим все пак няколко мига за настройка. Ако може за малко да затворим очи, само за момент и да си позволим да се отпуснем. Да поемем дълбоко въздух и да издишаме всичко ненужно от деня, от ума, от тялото си. Все пак е нашия любим понеделник. Поемаме дълбоко въздух и издишаме всичко това, което не ни е нужно. И сега поемаме още веднъж въздух и се връщаме тук и сега, в нашето пространство, в този момент, в тази наша среща, и особено срещата с нас самите. Днес ще си припомним какво е да живеем в синхрон с ритъма на природата, а не срещу него. Пролетното равноденствие е момент в годината, когато денят и нощта са в съвършено равновесие. А, Светлината и тъмнината се срещат, прегръщат и това е космически знак, че ние сме призовани да се уравновесим отвътре, между ума, сърцето, между действията и покоя, между старото и новото. Особено през тази година, годината на девятката, когато знаете, нали, че е време да завършим даден процес и да стартираме нещо от начало. Цикълът на пролетното равноденствие започва а, от 18 март и ще продължи до 29 март. И в този момент имаме възможност да затворим нещо, да се освободим от тежест, да кажем вътрешно благодаря на всичко това, което ни се е случило и да направим крачка напред. И за това сме тук и сега, заедно, затова еки си тук, за да се изравним, за да се свържим, да започнем от начало. На чисто. От чисто. И много ще се радвам, ако сега споделите колко от вас участваха в маратона, посветен на пролетното равноденствие. А, Ще се радвам да напишете в коментарите, дори и малко, дори и само да сте прочели. Имате време да направите всичките стъпки до 29 март. Може да споделите в чата колко от вас бяха на пролетното равноденствие, на маратон. Добре, явно
Чудесно, чудесно. Който не е успял да направи всичко, има време до 29 март, който все още не се е включил, може и сега даже да се включи и да изпълни тези действия. Ще се радвам. Имаше прикачена книжка, между другото, ще се радвам на обратна връзка за нея. Дали ви е харесала, дали сте виждали знаци. Особено сега, по време на маратона. Ако нямате възможност в момента да се включите или да направите всичко, не се притеснявайте. Всичко е точно там, където трябва да бъде. Гледам с коментари. Добре. Благодаря ви за тези, които сте участвали. Това е малко движение за споделяне и вече се създава поле на честност, на откритост, на готовност за вътрешна работа. И сега ви предлагам да се потопим малко по-надълбоко и да започнем нашето пътешествие в, а, в темата. Но преди да се втурнем към новото, е добре да погледнем с честност към настоящето и да си зададем един прост, но много дълбок въпрос, който е защо страдаме. Не просто защо ни боли днес, не защо сме уморени или объркани, а по-дълбоко. Защо животът понякога се превръща в борба? Защо дори когато се стараем, все нещо ни дърпа надолу? А, Предполагам, истината е, че повечето хора живеят извън естествения си ритъм на живота. Живеем в страх, а, живеем в напрежение, борим се, сравняваме се, бързаме, забравили сме какво означава да бъдеш в синхрон с енергията на Вселената, с природата и с себе си. Тези, които са били преди, ме познават от преди, знаят аз колко много повтарям да си слушате сърцето. И това всъщност е да бъдеш в синхрон със себе си. Сърцето е а, първия сигнал от Вселената, първата насока. И сърцето, както аз обичам да казвам и да повтарям, то ни познава най-добре, защото е най-отдавна с нас. И ако се замислиме, нарушаваме основно закони на живота, без дори да го осъзнаваме. Като, например, закона на кармата. Всичко, което правиш, мислиш, чувстваш, се връща към теб. Колко пъти се ядосахте днес? Или се обидихте на някого, или се подразнихте на някого, или примерно през предишната седмица. Законът на отражението. Външният свят е отражение на вътрешното ти състояние. Законът на вътрешната настройка. Реалността, която изживяваш, зависи от това как се настройваш всеки ден. Поделете, вие настройвате ли се по някакъв начин сутрин рано, като станете? Пракате ли с пръсти, чакате ли чудеса? А, Спомняте ли си за това упражнение, което по принцип правим рано сутрин с някой от вас? И когато живеем в страх, в обида, в вина, самосъжаление или гняв, ние изпращаме в пространството тежка вибрация и привличаме още от същото. И може да си казваш, аз съм добър човек, защо ми се случва това? Но добротата, ако е съчетана с саможертва, с вътрешна тъга или негодование, пак е болка. И ако е сигнал, и, това
Пак е сигнал, че нещо вътре иска да бъде чуто. Споделете, случвало ли се ви се на вас? На мен ми се случва, ще и се най-редовно преди, и сега не толкова често, но при мен процеса беше доста дълъг. Често сме отделени, отделени сме от другите, от света, дори от самите себе си. И живеем като на някакви изолирани малки острови, мислейки се, че само нашия свят има значение. А всъщност истината е, че всички сме заедно, всички сме едно цяло, всичко е свързано. И тук искам да ти споделя нещо лично. Преди години и аз така мислих, че трябва да се справя сама, че другите не ме разбират. И външно бях успешна, активна, целеустремена. И, но вътрешно бях в болка, пълна с напрежение, гняв, умора. Бърнаутвала съм около 6 пъти, за тези, които знаят. И това е нещо доста често срещано при програмистите, особено ако си жена програмист, защото все пак си в такава сфера и в такава енергия. И с годините се научих да се изчиствам, да пускам, да прощавам, да се изсветлявам. И днес се радвам, че сме тук заедно, защото и това, че всеки един от вас е тук, и това не е случайно. О, а, гледнах коментарите. Споделете на кого ви се е случвало. Това, което и на мен ми се е случвало. А, много се радвам, че днес сме тук заедно, както казах, и всяко едно присъствие, което е тук и сега, не е случайно. И вашето присъствие показва, че искате да си спомните, да се свършите, че искате да живеете по нов начин, в съгласие с себе си, с законите на живота, на природата, на Вселената. Това е една от причините, поради която аз изподелям толкова много ритуали по групите и вече и във Фейсбук. Добрата новина е, че изпълнявайки тези неща, които ги споделям, или ако вече сте тръгнали по този процес, нали, и други споделят, вече се намирате в потока и е напълно възможно да се свържете отново и с себе си, и с природата, и с Вселената. И дори и само с едно решение, да погледнеш навътре в себе си и да си кажеш, готова съм да се променя, готова съм да се свържа. И ще се радвам, ще се радвам, ако споделите, пишете това. Лесно. И сега нека да се потопим в магията на момента, в който се намираме, или пролетното равноденствие. Пролетното равноденствие не е само дата в календара, то е врата, енерген портал. Време е за вътрешно подравняване, както да не е неща. Момента, в който светлината и тъмнината са в равновесие. Така е навън, така е и вътре в нас. И природата вече е започнала да се пробужда, тялото ти със сигурност също го усеща. Напишете, между другото, ако вече сте го усетили, ако усещате промяна а, ако сте усетили промяна през предишния ден, ако сте усетили повече енергия или
че има като раздвижване на нещата около вас, че има промяна. А, Тялото ти най-вероятно в момента също го усеща, може би като леко напрежение, като желание за промяна, като за освобождаване. Душата ти може би шепне: сега е момента, изравни се, изчисти се, настрой се. И както казах, енергийният цикъл, в който се намираме, започва на 18 март и завършва на 29 март. И това е кулминация. И точно сега ти имаш възможност да пуснеш старото, да се освободиш от тежестта на зимата, от миналото, тежестта на ума. И не само това. Пролетното равноденствие е начало на нов период, на нов енергиен период, който ще продължи чак до 21 юни, до лятното слънцестояние. Какво означава това? Означава, че от днес нататъка започва пространство от експерименти. Можеш да си представиш като Можеш да си представиш това пространство като детска стая за игра, като лаборатория, като вълшебно поле, в което всичко е възможно, стига да си готова да пробваш. И може да наречем нашето поле експериментариум. И от днес до 21 юни е време да опиташ нови неща. Време е да провериш какво е твоето, без страх, без очаквания, без натиск. Време е да си разрешиш да грешиш. Сега със сигурност някои се отдръпнаха назад. Да се върнеш към онази част от теб, която не се страхува, която иска да опознава, да твори, да израства. Защото когато си позволим експеримент, ние даваме шанс на душата си да разцъфне. И сега ще ти задам един важен въпрос. Готова ли си да превърнеш следващите 3 месеца в период на осъзнат експеримент? И постави си това намерение. Разрешавам си да греша, разрешавам си да опитам новото, разрешавам си да живея. И ще видиш как това е началото. Началото да посееш това семенце, което с огнената енергия през лятото да разбуи, да разцъфне и през есента на есенното равноденствие да го откъснеш. И сега ще те поканя да направим конкретна стъпка и да избереш сфера на живота си, върху която искаш да фокусираш своя експеримент. А ако чувстваш, може да не е само. А, Може да не е само един сектор. Но може в тази среща да е един сектор, а утре, примерно, като гледате записа или ако така го почувствате, да разпишете още един сектор. Позволи си да мечтаеш, позволи си да експериментираш. Нека погледна коментарите. Оп. Чудесно! Разрешете си промяната. Позволете си я. Позволете си да грешите. Няма нищо лошо в това. Чудесно! Виждам, че всеки вече започна да пише някаква сфера, която иска. Чудесно. Сега, след като знаем, че се намираме в уникален енергиен период, както казах, е време за а, експерименти, време за ново начало и е време да преминем към осъзнаване на действие. Но не каквото и да е действие, а внимателно, осъзнато насочване на енергията, на своята енергия. И затвори за момент очи, дишай дълбоко, издишай и си помисли
Задай си въпроса, коя сфера от живота ми най-силно искам да променя. Задай си този въпрос. И не се колебай, не анализирай. Първото нещо, за което се сетите, по принцип това е най-честният отговор и най-правилният отговор. Нека ти дам малък жокер. Може да е здравето ти, дали физическо, дали емоционално, дали енергийно. Може да са финансите, доходи, сигурност, стабилност, връзки. Дали с партньор, деца, родители, приятели, призвание или мисия. Усещането, че правиш нещо смислено и че си създаден за това. Може да е в сферата на женствеността, може да е работа за самочувствието или просто корекция на твоето вътрешно състояние. Да обичаш, да приемаш, да си по-лека, да си по-свободна. Ако вече си отворил очички, можеш пак да ги затвориш, пак да си зададеш въпроса. И първият отговор, който ти излезе, е вероятно, всъщност със сигурност е правилен. И за днес ще те помоля да избереш само една сфера. И може би, ако искаш да промениш всичко, а, има една сфера, която знаеш, че ти е най-болезнената. И тук, което те съветваме да избереш нея, защото ако избереш точно нея, защото именно там, където ти е най-трудно, се крие и най-голямата възможност за израстване. И именно тази сфера ще стане огледало на вътрешната ти трансформация. И често, когато коригираме най-болезнената сфера, изведнъж започват да се оправят и останалите сфери. Просто тази сфера е дърпала назад всички останали. Така че ако имате в момента болезнена сфера, която искате да оправите, за която е тежко да говорите, за която гласа ви прекъсва, докато може би говорите и казвате, или за която примерно ви е срам да говорите, изберете точно нея. Ще се радвам да споделите. Чудесно. Виждам, че пишете. Сега прочетох вашите коментари. А, Хубаво е сега, освен в чата, да си го напишете на един лист. Може и най-отгоре да си напишете коя сфера избирам за своя експеримент. Ново. И благодаря ви, между другото, за смелостта, че споделяте в чата. А, Следващата ни стъпка е да формулираме три хипотези. Или три нови действия, които можеш да опиташ в тази сфера. Или стъпки, които никога до сега не си правила или не си позволявала да правиш. Наричам ги хипотези, защото това не са гарантирани решения, това са експерименти, нещо, което ще провериш в реалността. Някои могат да се окажат грешка, но точно така ти ще разбереш кое е истинско за теб. И нека да дам някой пример. Ако си избрала в сферата здраве, хипотези може да са да започна йога, да спра захарта, да медитирам сутрин, да тръгна на фитнес. Ако си избрал сферата на финансите, може да започна онлайн услуга, да потърся ментор, да променя отношението си към парите. А ако си избрала връзки, а, тогава помисли, например, как
да изразяваш чувствата, да поставиш граници, да се срещаш с нови хора. И сега напиши за себе си три хипотези. И ако искаш, може да споделиш някои от тях в чата. Ще се радвам да прочета. Чудесно, споделете някои от вашите хипотези. Съм пуснал някой коментар. Добре, не съм. Корекция на вътрешното състояние. Чудесно. Кой иска да сподели някои от своите хипотези? Добре, да продължим нататък. Радвам се, че вече сме в процес и ако сега си записала на листа, вече си направила първата крачка към новата реалност, осъзнат избор, насочена енергия, ново намерение. И от тук нататък ще се учим да разпознаваме дали пътя, по който тръгваме, наистина е наш. И нека сега поговорим за това. И сега, след като вече си избрала една от сфери от живота и си формулирала хипотези, идва един много важен въпрос. Как ще разбереш коя стъпка е вярната? Или кой път е твоят? Нека погледна дали сте споделяли. Оп. О, споделяли сте. Говоря през сърцето. Благодаря на всеки човек в живота си. Намирам заключени части от мен и ги приобщавам. Колко хубаво. По-голяма откритост, осъзнатост, любов. О, чудесни сте. Браво. И нека да се върнем. Така как да разберем коя стъпка е вярната. В живота често пробваме различни неща. Има някои неща, които ни изтощават, други, които ни вдъхновяват. Някои изглеждат правилни, но тежат. На други пък се чувстват като летене, дори да не знаем на къде водят. И днес ще ти дам три прости, но много, много мощни енергии, извинявай. А, много мощни критерия, по които можеш да се ориентираш във всяко действие, във всеки експеримент. Първия има ли енергия? Поради тази причина малко се обърках преди малко. Няма нищо. Когато пътят е твоя и дори да е нов и предизвикателен, изведнъж се появява енергия. Нещо те движи напред, може да е като... Може да не е като експлозия, но усещаш импулс, желание или, както аз обичам да казвам, това силно тупкане на сърцето. Усещали ли сте го? Споделете. Сърцето винаги знае най-добре. И понякога в началото може да има съпротива, защото излизаш от зоната си на комфорт, но след няколко опита усещаш живост, прилив на сили и това е знак. Има дни, в които се събуждаш с мисълта, искам да направя това, или дори да не правя нещо, дори да не е лесно, не можеш да не го правиш. И това ти е първи ориентир, как да кажа. Има ли енергия? Щом усетите някаква живинка,
или прилив на сила. Втория критерий е удоволствие от процеса. И втория критерий е още по-важен. Харесва ли ти самия процес? Не говоря за краен резултат, за усещане. А, не говоря за крайния резултат, а за усещането докато действате. Ако ти носи радост, вдъхновение, ако забравяш времето, ако пък усещаш крила на гърба си, спомняте ли си тези енергийни крила на гърба си, това е твоята посока. Истинският път никога не е само цел. То е удоволствие. И да, понякога ще имаш трудности, ще има провали, но ако отвътре гориш, ако отвътре няма вътрешна усмивка, не се отказвай. Това е живия път. И третия, разбира се, третата стъпка е да влизаш в поток. Третия критерий. И тогава, когато усещаш, започваш да усещаш, че животът ти се действа. Събитията се подреждат, срещаш нужните хора, появяват се ресурси, получаваш утвърждения, знаци, синхроничности, повтарящи се числа, дори и сънища. Причината, поради която споделих с вас моята книжка в маратона. Това е усещане за поток и като че ли Вселената ти казва, да, върви точно натам. Аз съм с теб. Да, точно в тази посока. И ако дори само едно от тези три неща се случват, то продължи. А ако ти се случват и трите, полетът вече ти е започнал. Отдели, усещаш ли? И сега можеш да направиш една кратка проверка. Помисли за избраната си сфера. И помисли, когато мислиш за нея, имаш ли желание да действаш точно по нея? Представи си, представиш ли си а, поне едно от новите действия или и представяш ли си всъщност едно от новите действия? Усещаш ли някаква лека усмивка, интерес, пламък? Имаш ли усещане, че вече си започнал да влизаш в потока? Че при теб идват правилните хора, знаци, намерения? Чудесно! Радвам се, че вече сте започнали някои от вас да усещат този процес. И не се притеснявайте. Ако дори малко да си се е прокраднало през мисълта, през главата или просто като лека усмивка на лице, да знаеш, че ти вече си по пътя. И след малко ще направим една практика, в която ще усетиш още по-дълбоко тези състояния. И ще се свържем с лекота, доверие и любов като вътрешни ориентири. И да, мисля, тук може би трябва да поговорим малко, че вътрешната работа е ключа. И точно преди да споделя с вас практиката, искам да споделя с теб нещо много важно. Много хора, които искат промяна, започват отвън. Търсят нова работа, ново обучение, нов партньор, нова диета, ново място. И това изглежда логично. И доста често това не работи. Или работи само временно. И това се случва, защото вътрешната реалност винаги отразява нашето. Извинявам се. Защото външната реалност винаги отразява вътрешното състояние. И твоите мисли, чувства, страхове, вярвания, енергия, реално те създават твоя свят. И сега си представи следното. Търсиш нова работа. Изпращаш десетки CV-та. Ядосваш се, че не получаваш обаждане. Обвиняваш пазара,
хората, себе си, но спираш ли се за момент да си и спираш ли се за момент да си зададеш въпроса? Какво вътре в мен саботира това? Какво вярване нося? Какво излъчвам? И ако вътрешно си се чувстваш неуверен, неоценен, това и излъчваш. И дори да получиш нова възможност, тя няма да бъде пълноценна. Ще повториш, ще преживееш и отново ще минеш процеса по старата програма. Така се въртим в един кръг, опитваме нови неща, но носим същото съзнание. И се чудим после защо не се получава. И истината е, че всяка трайна промяна започва отвътре. Когато вътрешното ни състояние се промени, външното се подрежда само. И знам, че вече това май звучи като клише и че всеки втори го казва, но вярвам, че и ти го усещаш и вярвам, че си готова вече да го преживееш не само като мисъл, а и като опит, като осъзнатост. Споделяте, ако и при вас е по този начин, и ако вие го чувствате така, споделете дали при вас ми се случва нещо подобно. И истината е, всъщност, хайде да започнем нашата практика. Ще навлезем малко по-надълбоко, ще се срещнем с душата, ще отпуснем тежестите, ви обещах и ще изградим ново вътрешно състояние. Лекота, доверие и любов. И от това състояние може да изгради всичко. И здраве, успех, и хармония, и смисъл. Но първо трябва да се освободиш от старото. От усещането, че не си достатъчна. От убеждението, че не можеш. От страха, че ще сбъркаш. От нуждата да контролираш всичко. Готова ли си за тази практика? Готова ли си да го направиш? След малко ще те поканя в самата практика. Тя е съвсем несложна, но дълбоко трансформираща. Не е медитация, или поне аз не я наричам, защото е енергийна практика. Ще работим с дишането, с съзнанието и ще те водя стъпка по стъпка. Може да си вземеш одеяло или вода и нека първо малко ти разкажа за това как аз водя такава енергийна практика. Ще те водя през цялото време с гласа си и през цялото време ще дишаме. И има моменти, в които ще вдишваме до 9, задържаме дъха си до 9 и издишваме до 9. Не се притеснявайте, ако се унесете, тогава се свързвате с вашето подсъзнание или ако заспите, случва се, а, тогава просто вашето съзнание, тогава просто трябва да знаете, че вашето съзнание не е готово да приеме тази промяна, докато вашето с подсъзнание ще приеме тази информация и ще започне процеса. В началото е малко трудно, ако не сте дишали до сега по този начин. В началото ще ви е малко сложно. Не се притеснявайте, не се и съсредоточавайте да сте напълно перфектни в дишането. А, Просто се отпуснете, настанете се удобно и се доверете на процеса. И желателно е да си в седнало положение, с изправен гръб, но без напрежение. Ако изпитваш напрежение в гърба ти, това означава, че тялото ти го настоява и можеш да легнеш.
Дава ти сигнал. И готова ли си? Нека да бъде по-тихо около вас. И сега затвори очи. Поеми дълбоко въздух и бавно издишай. Поеми още веднъж въздух и бавно, удължено издишай. И усети как със всяко издишване пускаш напрежението. Дишай още веднъж дълбоко и на издишване отпусни суетата, бъркотията, мислите. Дишай дълбоко и брой до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Задържаме дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и се отпускаме още повече. Дълбоко вътре в нас. Дишваме дълбоко и броим до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И задържаме дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Отпускаме цялото си тяло. Насочете внимание към него. Почувствай темето, челото, очите и ги отпусни. Дишай още веднъж и брой до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Задържа дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И изтишай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И сега усети челюстта си, разтоври я. Нека се отпусне, без да я стискаш. Отпусни раменете, врата, ръцете, гърдите, корема, таза, краката. И ако усещаш някъде напрежение, дишай в това място и на издишване го освободи. Позволи на тялото да се разтвори, да стане по-меко, да стане по-леко. Дишай дълбоко и брой до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И задържаме дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И сега се обърни надълбоко вътре в теб и си задай въпроса. Как се чувствам напоследък? И просто наблюдавай. Без оценка, без нужда да се променяш. А имаш ли страх, напрежение, болка, обида, съмнение? Позволи им да се покажат. Позволи си да си признаеш. Да, понякога се страхувам. Да, понякога не вярвам в себе си. И сега вдишай дълбоко и брой до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И задържа дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И повтори. И тихо на ум си кажи. Освобождавам всичко, което вече не ми служи. Пускам тежестта. Пускам самокритиката. Пускам съпротивлението. И сега още веднъж. Дишай
И на издишване повтори. Освобождавам всичко това, което не ми служи. Пускам тежеста, пускам самокритиката, пускам съпротивата. Дишай още веднъж и на издишване отново. Освобождавам всичко, което не ми служи. Пускам тежеста, пускам самокритиката, пускам съпротивата. Дишай дълбоко и издишай. Дишай още веднъж и на издишване повтори следните думи. Избирам лекота, избирам доверие и избирам любов. Изговаряй ги бавно, може вътрешно, може на глас, но с внимание. Избирам лекота, избирам доверие, избирам любов. Дишай дълбоко и на издишване повтори тези думи. Избирам лекота, избирам доверие, избирам любов. Позволи на тези думи да вибрират вътре в теб. И представи си как тези качества се вливат в цялото ти тяло. Разпростират се като светлина и те изпълват. Дишай дълбоко, брои 9 и запазваме това чувство. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И задържаме дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И изтишаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Избирам лекота, избирам доверие, избирам любов. И сега насочи вниманието си към центъра на гърдите, твоето духовно сърце, мястото, в което живее душата ти. И дишай дълбоко. На издишване представи си там светлина, а може би топло кълбо, или пламък, или голямо огнено кълбо, или просто някакво усещане. Поздрави душата си, чувствай я, свържи се с нея. Това е твоята истина. Това е твоята същност, твоята вечна, свободна и лека природа. Дишай дълбоко, преброй до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Задържаме дъха си. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и издишам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И запазваме това усещане. Дишай дълбоко и на издишване си представи, че зад гърба ти израстват криле. Финни, светли, ефирни. Много големи. Разтвори ги и си позволи да полетиш. И сега почувствай как се издигаш над ограниченията, над страховете, над миналото. Усети полетът, свободата ти да избираш, да бъдеш себе си, да живееш свободно, да живееш със мисъл, да се движиш във всяка посока. И вътрешно си повтори, а пък може и на глас. Аз съм свободна. Аз разрешавам на душата да лети. Разрешавам си експерименти. Разрешавам си грешките. Само така се уча. Дишай дълбоко и почувствай как се разтоваряш в това усещане за свобода, за полет, за доверие. Дишай дълбоко и на издишване повтори тези думи. Аз съм свободна. Аз разрешавам на душата си да лети. Разрешавам си експерименти. Разрешавам си грешки. Само така се уча. Дишай дълбоко и още веднъж нека повторим тези думи. Аз съм свободна.
Аз разрешавам на душата си да лети, разрешавам си експериментите, разрешавам си грешките. Само така се учи. Дишай дълбоко и преброй до 9. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Сдръж дъха си и се разтвори в това усещане. 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишай. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И сега дишай още веднъж дълбоко и запази тези усещания. Нежно, с благодарност. Дишай дълбоко и брой до 9. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И задръж дъха си. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишай. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дишай отново. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Задръждаха си. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И издишай. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И сега бавно започни да се връщаш. Нежно, с благодарност, ново усещане. Направи дълбоко вдишване и бавно издишай. Почувствай тялото си, хода под себе си, звуците наоколо. И когато си готова, отвори очи. Можеш да вдишаш бързо и да издишаш няколко пъти. Дишай, издишай. Дишай, издишай. Сега може би ще ти трябва малко време да се върнеш тук и сега. И ще се радвам в чата да споделиш как се чувстваш, какво усети, какво освободи, какво избра. Явам се да е било вълшебно. Благодаря. Споделете как се чувствате. Споделете какво изпитахте, ако желаете, разбира се. Какво почувствахте? Щяти ушите. Мисли какво не си чула. Или не си позволила да чуеш. Споделете какво сте избрали, какво беше чувството. Може би дали сте се унесли. Ще се радвам да чуя как сте, какво усещате в момента. Тест.
Нормално е да се унесете по някое време, не се притеснявайте, ако това се е случило. Ако не сте избрали нищо, сега може осъзнато да изберете. А, Това и си означава, че щом имаш като блъскане леко в гърдите, нещо не си пуснал или не си позволила да го пуснеш. Особено, щом се чувстваш като пратеник на светлината, този поток трябва да ти е чист. Утре, ако имаш възможност, отново направи тази медитация. Явно всичко влезе в подсъзнанието. Лявата ръка, знаеш, лявата страна си е на любов. И всъщност, м, щом те усещаш като боцкане в гърдите в лявата ръка, това означава, че не си позволяваш да пуснеш цялата любов, която се държи вътре в себе си. Мисли защо? Благодаря ви много, че споделяте. За мен е изключително важно. Благодаря ви много, че сте заедно с мен днес в това пространство. Благодаря ви много, че споделяте заедно, че споделяме заедно този момент, особено и пролетното равноденствие. За мен лично е като сбъдната мечта. И нека, а, хм, ай, малко стана без думи. А, Ето ни, всъщност, ние сме в края на това малко, но дълбоко пътуване. Благодаря ви с цялото си сърце, че бяхте тук. Благодаря ви, че си позволихте да се отпуснете, почувствате това пространство, да почувствате тази магия на пролетното равноденствие. А, Благодаря ви, че си позволихте да почувствате като цяло, да погледнете навътре в себе си. Благодаря, че избрахте днес да сме заедно, а, да и че избрах днес да се срещне със себе си. Не с идеалната версия, която всички търсят, която всички искат да срещнат, не с очаквания, а с тази истинската, живата, чувствителна част от теб, заради която всъщност сме тук и сега. Силно се надявам да си усетила, че не си сама в това търсене и че пътят на лекотата и доверието е достъпен и че само едно малко вътрешно решение може да промени всичко. И ако не си получила отговори на всички въпроси, можеш да ги намериш всъщност дълбоко вътре в теб. Защото всъщност ти най-добре се познаваш. И всъщност бих искала да завърша с няколко утвърждения, които нека повторим заедно. Може тихо, може на ум. Избирам лекота, избирам доверие, избирам любов, избирам себе си, избирам да продължа напред по моя път със сърце. И ще се радвам, ако споделиш в чата как се чувстваш в този момент и с какво си тръгваш в нашата среща.
И а, ако имате, разбира се, някакви въпроси, винаги може да пишете в чата, винаги може да ми пишете. Аз винаги отговарям. Радвам да споделите. О, благодаря ви много. Аз ви благодаря, че бяхме заедно днес, тук и сега. И м, знаете ли, искам да ви кажа една мисъл, която може би ще носи същността нали, на този лапитар, дали по принцип на тази среща или по принцип до цяло вече. Истинската сила не е в това да знаеш на къде отиваш, а в това да вярваш в себе си, докато вървиш. И се надявам от днес нататък да продължиш с една идея повече лекота, с повече любов и една идея повече теб. Благодаря ти, прекрасна душа. Не забравяйте, вие сте светлината. Вие сте потокът. Благодаря ви, че бяхме тук заедно на нашата среща. Сега ще изключа записа.